Ангел Зайков остава без книжка след теза наркотици. Твърди обаче, че никога не е използвал такива. Алкохолната проба ми излезе на 3-0, а тази за наркотици малко се забави и ми излезе на бензодиазепини. Ангел настоява да му бъде направен втори полеви тест, но му е отказано и той е заведен в ВМА, където е направен кръвен тест. Направих си частен тест и резултатът излезна негативен. Тестовете могат да покажат положителен резултат, ако човек е приемал лекарства, които в комбинация дават реакция за наркотици в кръвта. В дните преди да ми направя теста не съм приемал никакви лекарства, освен в последствие да се усетих, че всъщност в домашните кисели краставички ние слагаме аспирин. И възможно оттам. Другия вариант е, понеже използвам паста, която е с избелващ ефект за зъбите. За да не се стига до такива ситуации, от Здравното, Правосъдното и Вътрешното министерство предлагат въвеждане на минимални стойности за наркотични вещества в кръвта. До момента се носи наказателна отговорност тогава, когато имаме наличие на наркотично вещество в кръвта. Но тук възниква въпроса дали човека в момента, в който му е взета пробата, е под влияние, дали е под въздействие на наркотично вещество. И именно според нас това е правилно да бъде въведено така, както е при алкохола. Трябва да има разграничение дали човек е употребил или е под влиянието на наркотици. То би било стъпка в правилната посока, категоричен адвокат Росен Рашков. Тези промени са първо много закъснели и второ те са една много мъничка стъпка. Много е важно и той да се установи дали непосредствено веднага след като е употребил седнал. Най-често съставите това питат експертите до сега, защото нямаше някакъв критерий, по който може да се изследва. Е, сега вече са въвели, макар и само за 7 наркотика, следва разбира се да отворим скоба с останалите, какво правим тук. Предложените промени в никакъв случай не толерират употребата на наркотици, подчертава адвокат Рашков. За новините ОНР, Стефан Борисов.